Колко време мина откакто я диагностицирахме с бъбрика? Може би към 10 дни. Значи въртим се с главата сряда или четвъртък, че бях една седмица и сега... А тя с какви признаци дойде тогава? Повръщане... Ама нещо като грип ли беше или беше свързано с бъбриците? С бъбриците, високи изследвания, урея, креатинина. От тогава на каква диета е? От тогава, колкото ми казахте, зеленчукова с там разбърканото малко от палче, колкото да го яде, с алкалната вода. Добре. Резултат от тогава някакъв или... Това още почти... и тия. Аз всъщност имам това. Отмина ли път? Тия проензимите. Протеолитичните ензими. И... Значи още същия ден и хомеопатията всъщност. Спомням, да. Същия ден, като ги дадах, на другия ден вече почна да яде. И от тогава е много добре. Имаше 1-2 дни в началото, дето беше слаба, така едва ходеше, обаче се оправи, сега тича, скача. Първите дни ли беше така слаба и омървушена? Да, точно. След това се оправи. А от кога се запуши този нос отпред? Защото ми се струва, че малко е с запушен нос. И виж как малко трудно диша. Тя винаги си е хъркала и така, аз не мога да я позная кога. А това реброто къде стърчи така, от кога е? Това може би си от сега, не знам. Ма не е била такава. Има ли вариант да ослабна? Да, тя е много отслабна. Сега, откакто сме на диета или? Не, откакто е болна. Откакто е болна. А тя с бъбречета недостатъчност от март-април е хваната? Първо, началото на април почна да повръща първо. А сега, откакто сме на диета и откак сме на тия лекарства, повръщане има ли? Нямаше повръщане до вчера. Вчера неделя ли беше? Не, в неделя сутринта съвсем малко повърна и аз се подозрях тогава, че може да е от хапчета, дето съм ги натъпкал нещо да ги подразнило. Ако повърна храна или сокове? Повърна мъничко с малко хапчета и мисля, че са тия Семакс хапчетата. Те се бяха надули вътре като топчета, не с такъв защитник. Да пие вода. С водата не мога да я накарам много да пие. Единственото, което прави е, че разреждам храната с повече вода и така докарваме нещо като 200 мл да изпи. Така, може да се каже, че от тия 10 дена е с състояние по... Да, огромна разлика. Много по-огрел, обаче вече нататък. Нищо те, ще го видим.